Само старите часовникари, които са на изчезване, знаят колко е прецизен часовниковия механизъм и с каква хирургическа точност трябва да работи при тях. Следващите ни гости притежават не само тези умения, но и много повече. Напълно прав, Стефан. Доктор Владислав Райков е при нас, той е ортопед, травматолог с придобита специалност в Дюселдорф. След пълен курс на обучение в Германия, призната в България и Швейцария. Преминала през 40 международни допълнителни курса по ендопротезиране на големите стави, артроскопска и ставно съхраняваща хирургия, минимално инвазивна терапия на гръбначната болка. Ти си се и подготвила така надълго, на широко. Сега, макар че работи у нас, той е визитиращ лекар в реномирани клиники в Швейцария от 2006 година. Заедно с него Мирослав Антонов, той е софтуерен инженер. Те са част от екипа, който създава иновации в медицината. 3D холограми и смесена реалност по време на хирургични интервенции. Повече за виртуалната реалност в медицината сега ще ни разкаже самия той. Здравейте. Здравейте, добре дошли. Чудо, чудесата ли виждаме тук или просто... Не, това е просто нормалният ход на естественото развитие на медицинската наука и на технологиите. Ама за нас изглежда като за нас е друго. Как така естествен ход? Абсолютно. До вчера скалпел, днеска за очила. Как ги правите тези работи? Значи от днеска е скалпел с очила. И скалпел и очила. Кажете ни сега по-подробно за това, което носите. Какво означава тази виртуална реалност в хирургичната намеса? Ами това, което днес сме ви донесли, първо да кажем 2-3 думи за виртуалната реалност. Както в заобикалящата ни среда, общото се състои от обекти, които обекти имат своите дигитални близнаци. И в медицината всеки един орган, например ето този пелвис, може да бъде пресъздаден с неговия 3D виртуален близнак, който се получава от един скенер. Нека да покажем, защото се не видя. И по време на операцията този дигитален близнак може да се вкара в паметта на тези очила, на този модел, на тези очила тук и на тези очила тук, след което асистента и доктора или пациента и лекаря да виждат едно и също нещо по времето на информираното съгласие, после по време на операцията двамата лекари да виждат всеки един елемент от операцията. И това е другото важно нещо. Тези очила притежават много камери и тези камери могат да следят този QR код, а целият инструмент е дигитализиран. И когато ние хванем истински инструмент и искаме да пробием един отвор в този таз или пък да сложим една инжекция някъде или пък да вземем биопсия, самата спринцовка, самата инжекция също е въоръжена с такъв QR код и ние будем точно там, където трябва и очилата ни помагат. Това е изключителна прецизност на всичко, което правите. Точно така, това нещо ни дава една контролирана прецизност. Сега има някаква статистическа грешка от милиметър и половина-два, но това нещо не е обект на някакво мега обсъждане. Методът е много точен и ние сме създали такъв софтуер. Когато си софтуерният инженер, предполагам, работи в много голяма близост с докторите в този момент. Разбираш ли им език, честно? Или се наложи? Наложи се да навляза в терминологията и още в... Те не стига, че пишат грозно по принцип, но езика им е техен си, те не си го разкриват. Това учат и много време, за което ги уважавам. Хубавото, че ние си говориме и реално така си говориме на достъпен език. Освен това, аз в моята работа също говоря с други доктори и се налага да им обяснявам как работи това, което ние имаме, така че определено вече да не очакват взаимна полза, така или иначе. Вие за тях, те за вас. Да не очакват и двете страни чудеса, които едното не може да даде на другото. Само да помоля колегите, може ли пак да пуснете това видео, защото там се вижда много ясно самия модел, виртуален модел. По него да обясните ли, че всъщност ето това ли виждат специалистите? Да, специалистите виждат един такъв модел с един имплант, с множество посоки на винтове, болчета, самите елементи на операцията и общо взето ние смесваме два свята, виртуален и реален, като този виртуален свят, той е пред очите ни или до очите ни по време на операцията и дори нещо да не разбираме, нещо да не сме видяли, да сме забравили от хилядите изписани документи, епикризи, по време на операцията го виждаме.
това нещо с очите си. Ето това, например, е едно дърво на един черен дроб, което е в корема на човека. Виждате как свети доктора, как се опитва да се прицели в тумора, да си настрои достъпа. И в минимално инвазивната хирургия това е нещо, което ние трябва да контролираме. Откъде да подходиме по най-краткия, по най-минимално инвазивния път до целевия орган. Докторе, означава ли, че с този метод е възможно да видите и проблеми, които не сте видели, например, на рентген? Естествено, да. Да знам, не, проблемите ние ги виждаме в скенера, но хубавото е, че ако трябва да правим някаква пункция на някакъв тумор или нещо от сорта, много по-добре се прицелваме в обекта, от който трябва да вземем биопсия, или пък ако трябва да направим някакъв контролиран отвор, когато смесиме с по този начин, нали, с този тракер, двата модела, истинския с виртуалния, а виртуалния на практика е носител на елементите на операцията, тогава сме много пъти по-сигурни в това, което правим и всичко е абсолютно стерилно. Ние работим със светлина. Това е холограма от хол от светлина. Че трябва все пак да минете известно обучение. Едва ли просто слагате очилата и започвате да... Сега ме помага, ако се играе електронни игри. Нали разбираш, влизаш в операционна, а пациентът лежи на масата, разбираш ли? Ти трябва наистина да си изключителна и започваш, айде сега. Можеш да видим какво се вижда от това. Да, разбира се. Скажи ни въпреки си. В интерес на истината, ние провеждаме доста обучения на млади хирурзи и факт е, че така по-младото поколение доста по-бързо възприема нещата. Ще цъкали на конзоли, слушаме какво ти казваш. И дори няколко така вече изказвания получихме от типа на нямам търпение да използвам тази технология в операции. В кои интервенции или в кои по-скоро дялове в медицината това може да се окаже така? Най-полезно е там, където се правят пункции, биопсии, също така в костната хирургия, неврохирургия. Много е важно за един неврохирург да се прицели точно на местото, където е хематома и да го източи. Също така е много важно за ортопеда да направи правилния отвор, гръбначният хирург да си постави правилно винта в гръбнака, защото там има и нерви. Тоест да не е на, как се казва, на сигурно обучение 3 мм еди къде си е, но да го виждаш. Много се извинявам, че се държа така инфантилно, обаче аз виждам разни неща, които другите в това студио не виждат. Разбираш ли? Ето тук мога да хвана това таз ли е? Какво е? Таз е, да. Този таз, аз мога да го хвана. Да, що се смеете? Вие не виждате, обаче ето го, той е тук до мен, мога да го хвана, да го развъртя така, примерно да го разгледам целия. Не мога да повярвам какво ми се случва. Да си ги сложа, плюс това, чакай, имам табло пред мен. Виждаш ли го? Ето, хол мога да си натисна. Моля ви, превеждайте им, защото те ще мислят. Сега, идеята по принцип е в една операционна маса, хирурга и неговия пациент и неговия асистент, двамата са с такива очила и всъщност асистента оперира с менютата и мести тези холограми. Хирурга просто се възползва от ползата реално. Чакай, служи. Така като каже, момент. Само, ето това се развива, за да си сложиш. Моята глава е малко по... Махни си очилата. Не, върху очилата. Да, обичам очила. Така, виждам... Да, извинявайте. Значи, току-що, ето това нещо, дълга. Така, коаксиалната кост, тук гледам, само да се завърти. Как се върти? Ето, завъртях го. Оп, дигнах си го. Така... Фрактури няма. Доктор, прав ли съм? Точно така. Не виждам никакви. Това мога да го разпозная. Мария, ти това разбра ли, че можеш да въртиш всичко? Разбрах, аз също го вдигнах. Невероятно. Какво е на таблото? Прекрасно просто. Не знам какво виждате. Драги зрители, обяснявам ви какво виждам. Сега вие виждате човек с маска. Аз виждам пред себе си екран, на който е като на компютър с някакви различни неща. Като обърна поглед вдясно, виждам наистина тази кост, ето тук, пелвиса, както му казват, който разбира се си го върта и го разглеждам изключително подробно. Това значи ли, че ние може да си разглеждаме сърца, мозъци, черни дробове някой ден? Това са меки тъкани. Абсолютно. Днес още.
И това може. Да, всичко зависи от модерната радиология, която ни предоставя данни. И тези данни ние ги вече с помощта на инженеринга в медицината ги правим на тези модели, които влизат в тези очила. Не знам какво да кажа. Че аз замутнах някак си. Така опитвам се да схвана какво. Колко време ви трябваше да изработите? Дентологията ще стане ли това? Да. Защото там зъбите са такива, знаете. Абсолютно, много са прецизни. Ако става въпрос за канали и чудеса, ти представиш зъба изведнъж става голям. Имаме такъв проект с един български лицево-челюстен хирург, който също така прие тази идея при сърце. И в модерната дентална медицина всичко е дигитализирано и тези очила също могат да намерят приложение и там. А и да не говорим, че това е само втора версия на тия очила. Ще има и трета, ще има и четвърта. Те ще стават все по-добри. Те първо ще се развиват, да. Това не се прави само в България. По-добри. Значи има още, като нас има още една-две групи по света. По света. Но това с QR кода и с тракването е разковничето и тук може да кажем, че сме лидери. Похвалваме ви. Затова сте и днес тук. В това студио, точно на Деня на народните водители. Има още едно видео, което ще ви помолим да обясните сега какво ще видим и какво ще се случи. Така нашите зрители могат най-добре да видят какво и ние с Стефан видяхме през очилата. Такова нещо видяхме през очилата, подобно, разбира се. Да, на това видео се виждат точно тези модели, които се вкарват в тези очила. Това е един глезен. Ето това е инженеринга в медицината. Тук ние планираме поставянето на една глезена става. Както виждате, това са всички кости, това е движението на глезената става, ротацията на талуса спрямо тибията и монтажа на това нещо е доста прецизен и с помощта на тези очила и специализиран инструментариум сигурността при поставянето на един такъв имплант може да бъде значително подобрена. А и пациентите обикновено се плашат от подобни неща и е редно понякога да им покажем и ако те носят също такива очила по време на прегледа в един медицински кабинет, в една модерна болница, тогава страха значително се редуцира. Знаейки какво те очаква. Точно така. А при всеки един пациент ли може да се прилага това, което и ние с Стефан видяхме? Защото при по-трудни, при по-комплицирани случаи. Е по-добре да прибегнете и до това, за да сте по-прецизни. Да. Не за всяко нещо. Мирослав, какво е бъдещето честно сега? По-напред отиди след едни 5 години. Защото за 10, според мен, сме на Марс. Значи всички говорят за роботи, които в бъдеще ще правят операции, едва ли не всичко е настроено и готово и така нататък. Това, което ние вярваме е, че всъщност човека няма как да излезе от този процес и за това има нужда от подобни технологии, които да му помогнат. Тъй като изследванията показват, че около 20% от всички ортопедични операции последствие има така недоволство от страна на пациента, което се изразява в дискомфорт и болки и също така нуждата от ревизионна хирургия. Причината за това не е, че хирурзите по някакъв начин неглижират по някакъв начин ситуацията. Причината е, че те са хора. В крайна сметка хората понякога допускат грешки. Това, което ние целим да направим е да минимизираме до максимум тези грешки, които те допускат, благодарение на технологията. Много ти благодаря, Мирослав. Благодаря на вас, докторе. Страхотно беше. Между другото да програмирате, да кодите. Още да кодя не, но да моделирам, да. Ето това. А вие предполагам вече знаете имената на главните кости. Разбира се. Иначе сте един страхотен тандем. Успех ви пожелаваме. Надявам се, че да се видим в това студио. Доктор Владислав Райков беше при нас и Мирослав Антонов за това, че в настоящето видяхме какво представлява медицината на бъдещето.